искаш да държиш както трябва, като си покрай мен и няма ме излагаш да нарушаваш репутацията ми в ъндърграунда и в обществото. Когато си с мен на публично, ще ходиш тежко като Марлон Брандо. Няма да замяткаш, няма да правиш зиркалистка история. Отблизо. Един стар постулат на мафията казва, че когато политиката се почувства безполезна, винаги идва един Дон Корлеоне. Кой е архетипа на онези момчета от 90-те, които владееха нощта? Това е Кръстникът, филмът, който навърши 50 години. Библията за мутрите, това е учебното помагало. Във всяка библиотека е имало тази книга с златни корици, библиофилско или библиографско издание, луксозно. Настолни учебни помагала, видеокасети с филмите. Добри момчета, Белязания, Казино задължително, Готи, Сопрано. Всички герои са хора на големите страсти и те се борят за чест, фамилия, лоялност, лидерство, територии, власт, пари и когато са на път да преживеят най-голямото човешко щастие, всеки от тях го стига възмездието точно там, където е неговата хилесова пета. Защото, както казва Наполеон, живуркат между турките, истински живеят само хората на големите страсти. В България организираната престъпност е потребител. Тя е консуматор на Кръстникът и от него освоява модели на поведение, на обноски, но в генезиса си е по-различно. Ние нямаме мафия, която да се самосъздала на този принцип на фамилията. Ние имаме едни борци, които са създадени, умесени от Държавна сигурност по руски модел. Историята на нашата мафия много повече се припокрива с филм като Бригада, отколкото с Кръстникът. Тъй като това са хора, които са излюпени в панелните гета. Те нямат нищо друго, освен мускули, освен желязна дисциплина, освен спортен хъс и идеали да представят България навсякъде по света, да бъдат световни, републикански шампиони, олимпийски. Различни крила от Държавна сигурност заставаха зад различни структури. Едните зад каратисти, други зад борци. И така те започваха да се бият помежду си. А всъщност голямото противопоставяне между борци, каратисти, говори се за гангстърска война, е всъщност, че едното крило на Държавна сигурност се бори с другото. Това е петата ти книга от поредицата "Живей бързо". В нея ми направи впечатление, че обръщаш много внимание на лайфстайла. Панир на суетата. Свят, в който всеки се стреми към онова, което не си струва да има. Време на скръб, време на екстаз, на много пари, на фалити. Време на залез и време на изгрев. Време на изключително голямо страдание и на невиждана еуфория. Това означава разглобено време, в което просто няма никакъв баланс. Виждаме едно изригване наистина в пика на групировките, на българското джет-сет общество, на българския хай-лайф, в който се превръщат така наречените бивши борци. Централната ти фигура отново е Георги Илиев. Ами не, той е само водещ, около него са много други. То всъщност всички се завъртат около него. И Илия Павлов, и доктора, и Самоковеца, и Брендо, всички те присъстват, и Христофор Остаки. Те са свалили анцузите и вече са облекли фракове. Започват големите лайфстайл състезания между тях. Състезания по къщи. Да речем, доктора подарява къща на Самоковеца, прави стил борджиите с разни такива венециански маски, а пък Самоковец му подарява къща, арабски стил, с арабски масички и така, и с тежки арабски аромати. Правят темпорета, за да държат речи, бални зали, тронни зали. Тронна зала стил Крал Артур. Отгоре има глобус, който е като дискотечен, гигантски, който се върти. Фосфоресцираш върху къщата. Това ти си го виждала с очите си или? Да речем, да. И един препариран вълк
в центъра на зала за беседи или зала за хобита. А всъщност компютъра е девствен, той не е отварян. В тези тронни зали най-често се играят карти и се правят някакви сделки. Когато говорим за големите страсти и за контрастите, по трагическа ирония много хора биват убити точно преди да постигнат житейската си мечта. Примерно маймуняка го взривяват буквално преди да построи своя безподобен дворец. Това е една къща, в която той инвестира всичките си мечти. Коли Агне, чиято кръв се разплисква във форма на кръст. В основата на къщата имало кюлчета злато, осветени на Божи гроб. Майсторите работят така, че всичко се гледа под прожектор. Често ги гощава след работен ден на сръбска музика с уиски и с кебабчета и лютеница. Там е свещеник, който целува кръста и който освещава, и Леля Панда врачка, която му предсказва дълголетие. В книгата говориш за момичето на мафията. Наричаш я Черешка. Коя е тази жена? Аз съм нарекла с прякор. Руса Чипоноса прилича на Рис Уидърспун. И е герой от реалния живот, така ли? Да, тя има допирни точки с много босове на групировки, ги познава отблизо и показва как в един момент е била абсолютно зависима и е била на вълна, някой се грижи за нея. Разказва за Илия Павлов, който е бил настанил в някакъв апартамент, нещо като златна клетка. Тя е достоверна до толкова, доколкото имала вериги магазини и познава целият този свят и е разпознаваемо лице. И е много интересно това, че те са се надцаквали кой да отвори по-луксозен бутик. Говорим в апогея си. Това е когато идват модните окупаторки на Витошка, идва пика на парцеломанията. Това означава лов за дрехи, за марки, обиколки, всички модни дефилета. Всеки гледа да зареди колкото се може повече скъпи дрехи. Георги Илиев, примерно, е шампион в това и никой не е искал да го конкурира в Арманитата. Той е купувал цели колекции по 20-30 костюма на колекция. Козметика от Швейцария му се носи. Иван Тодоров, доктора, прекарва най-много часове пред огледалото. И в един от бутиците купува всички дрехи, не само един костюм, но всички други, които приличат на неговия, само и само никой да не прилича на него. Имало е куриозни случаи, в които за чанта Ермес се чака около една година и са се карали помежду си коя да вземе, коя да сложи ръка на чантата. Това кои години са? 2003-та, до влизането на България в Евросъюза. Нещата съвпадат. Тогава е имало случаи, когато магазини отчитат обороти по 500 000 лева. На месец? Може би на 3 или нещо такова, което реално няма как да се случи. Това изхвърляне и този панир на суетата е всъщност една всепозволеност, която е контрапункт на нашия всъщност голям български страх, страхът от бедност, като противопоставяне на голямото къткане, на голямото спестяване. А колкото до Георги Илиев, който е бил най-щедър, имаш чувството, че той просто искал да се освобождава от тези пари, защото е усещал тяхната тегоба. И за това е бил толкова щедър към артисти, към певци, сватби, затова е искал да бъде кум. Примерно Илия Павлов е проявявал нещо подобно, той въвежда пък друга мода. Приятелства на рента, което означава, че се избира една свита приятели, на които дава месечна сума в пликче, само и само да бъдат на разположение. Колко е струвало на месец, за да бъдеш компания на Илия Павлов? Не мога да ти кажа, зависи от статута. Мисля, че от 2000 евро нагоре. Приятели от свитата на Георги Илиев пък твърдят, че са получавали между 5 и 10 хиляди лева. Това е преди да започне всъщност голямата патаклама. Преди голямата криза през 2008, когато самолета започва да пада. Да, и преди големите убийства. Кога се случват големите убийства? Те върват паралелно. Той е като в Кръстника. Колкото повече се сгъстява напрежението и повече убийства, толкова повече нощния живот, екстремните преживявания също се сгъстяват. Кой обаче се опитва да подмени тези хора? Защо тези убийства се случват? Задаваш ми много общ въпрос.
Аз не разбирам от това, което ти правиш. Влизат в много сложни взаимоотношения, започват да дължат пари, започват да искат все повече и повече. Георги Илиев, той е бил спокоен за себе си, че се отчитал на някакви хора, които се, да ги наречем, полковниците. Това българи ли са или не са българи? Българи са, които живеят в Америка, свързани с службите. И той обикновено, когато е пътувал с един финансист, преводач, и в последния момент разбира къде да наеме къща, за някакви разговори, които са конфиденциални. Но близки до него твърдят, че това са хората, на които той се отчитал и с които той си е сверявал действията малко преди убийството. Някой от тях го е помолил, казано в кавички, да си продаде 5 хотела на руснаци. Той отива на среща с тези руснаци, качва се на яхтата, без охрана, без оръжие и 24 часа по-късно те го връщат. След това Георги Илиев събира най-близките си хора в ресторанта на хотел Дюн и той казва, тия се опитват да ме рекетират, обаче да става каквото ще, няма да си дам хотелите. И след това идва последния му рожден ден, който той е на яхтата си, започва вече да редуцира компаниите с съвсем малко хора. За пръв път той си ляга много рано, не участва в нощните вакханалии. Няколко дни по-късно го убиват, но той е притеснен, защото е предупреден от полицаи, че има заплаха от сърби по линия на Сретен Йосич и на Райко Кръвта. В книгата говориш за куфарче за милиони и тайното тефтерче на Георги Илиев. Това е част от наратива на книгата. След убийството на Георги Илиев се изсипва цялата полиция. Тогава и МВР, шефът е там, Рубен Петков. И в тази голяма суматоха от неговия багажник изчезва и легендарното куфарче на Георги Илиев. И често пъти оборотите са там, но винаги е било куфарчето в този багажник. Години наред през цялото му царуване в ВИС. И точно тази нощ изчезва. Следовател, който е работил по този случай, казва, че никой не е дал показания или е станал от някой от най-близките му хора. И се е смятал, че в това куфарче има много голяма сума пари. Никой не знае какво се е случило с него и на къде отиват следите. Георги Илиев е известен със суеверието си, че е от хората, които не пипат банкнота. Защо? Не знам. Всъщност охраните му са взимали с чанти от тях и са плащали. А тайното тефтерче, в него какво е било записано? В което е описано колко пари на кой са дадени. Това не са неща, които са декларирани пред НАП, примерно, а някакви си техни отношения. И пари, които трябва да бъдат прибрани. И след неговата смърт, това тефтерче, някой трябва да го разчете и трябва да пребере дължимите суми или пък да се разплати. Това става години наред и се извършва от негови близки хора, които в последствие наследяват империята. Кои са тези хора? Твърди се, че един от основните наследници е Таки. Той е всъщност силовакът, който може да направи това. Като това аз го знам през свидетели. Това са неща, които на мен са ми разказани от хора от близкото обкръжение. В книгата говориш и за предричането на смъртта на Георги Илиев. Да, това става на един вояж на Малдиви. Той летува с своята свита и вечерта в разгара на купона край басейна и една от свитата манекенки му гледа на ръка и казва, че вижда, че той няма да доживее до 40 години и ще бъде разстрелян край вода. Георги Илиев просто като че ли му се дръпва лицето, като восъчна свещ прежълтява, става и казва: на мен тази компания не ми е приятна. И заедно с един мъж на име Деси, генералски син, двамата стават и с чартерен полет си тръгват още на другия ден. Бил най-своеверният от тях? Ами може би Мето Илински е обикалял най-много пророчици. Едната от които му е казала, че вижда димка-невидимка и вижда в чашите нещо като бяло-бели хапчета. Той се е смеял. Това е човека, който има само една затворническа снимка. Човека, който се превръща в мит и все още има хора, които смятат, че той е жив, колкото и парадоксално да звучи. За тях той е като Елвис. За него мога да кажа, че има присъда някаква символична за кражба при соца, но след това се жени за генералска дъщеря. Той също е бил близък с генералското движение, бил е много близък с СДС
и с високопоставени фигури от СДС. Това е човек, който ченгетата винаги са хвалили като извършителя на най-рафинирания наркотрафик. Той ли е бил най-умният от тях? Така казват, да. Преди да изчезне, е подарил на всичките си момчета по един златен часовник от Дубай. Отзад пише от Мето. И е раздал на всичките костюми и заплати. Кой бил най-набожният? Не мога да ти кажа. Мисля, че най-набожни са тези, които са оцелели. И има хора, които са като автомати за цитати от Библията. Кои са тези хора? Това са повече от антураж, това не са от емблемите. Но има такива, които наистина буквално за тях Библията и религията е новата дрога. Има дановисти, които въртат паневритми, има такива, които плуват в езотериката. Това са младите пенсионери. Ветераните, айде да речем, които са уморени от бързото живеене. Parla più piano e nessuno sentirà. Обаче ти говориш за политика в тази книга. Да. И казваш, че всъщност тези хора са искали да отстранят Иван Костов от власт и на негово място да дойде Симеон Сакскобургготски, или неправилно съм разбрал? Не си ме разбрал правилно. Това са думи на въпросната Черешка. Черешка присъства с Илия Павлов на парти с политици в момент в хотел Рила в Боровец, в който той има проблеми с Иван Костов и неговото правителство. И тогава на една завера решават заедно с ченгета от много главни и с политици да организират завера за завръщането на царя. Тя цитира думите му: време е царя да си върне царството. Години по-късно Илия Павлов е нещо като домакин на царската сватба в неговите хотели на Боровец и е пръв сватбар. Но Илия Павлов е емблематична фигура, тъй като през неговия начин на живот, който може би е най-зрелищния и най-кинематографичния, може да бъде проследен целият елит. Когато говорим за бизнес клуб Възраждане, да те питам за Манол Велев. Той също е бил част от този клуб. Да, един от най-влиятелните хора в България. Кой спечели от разстрела на Манол Велев? Предпочитам да не конкретизирам. Това е друг сюжет и е по-скоро политически. Политиката има нужда от парите, а парите имат нужда от политиката, от нейната протекция. Затова министър-председателя Кирил Петков казва: един и същ куклен театър се разиграва пред нас вече 30 години. И това е така. Тоест тези групировки, за да могат да съществуват, те са учители на политици. Примерно бай Павел Найденов в едно интервю ми е казал така: те искаха всичко в един момент. Искаха все повече и повече. И когато тези за тях не ги устройваха, претенциите на тези мъже, махаме Илия, на негово място слагаме друг Илия. И така просто се сменят фигурите на шахматната дъска. Този интензитет, при който те са живели, мисля, че на подсъзнателно ниво надали са се подготвили да стават атонски монаси или аятоласи на варивата и слънцеядци. Кои са новите деца на мрак? Ами това са тези, които са в гетата. В панелните гета и в кварталите, които продължават да развиват дейност вече на много по-неорганизирано ниво. Има шефове на махали, на квартали, които си правят схватки в стил уестсайдска история. Те живеят в мрака на 90-те още. Няма такива видими и фасадни фигури, като предишните босове. И сега тези са, как да кажа, епигони. Те са последователи. Повечето са интернафти. Те са рожби на интернет, на филмите, и затова и прякорите им са такива. Във всяка махала има по един Майкъл Корлеоне. Ако не пишеш документални романи, а пишеш фентази, къде ще изпратиш своите герои? На Валхала, разбира се. Естествено, че на Валхала. Между много валкирии, между среднощни купони, там има, нали, според скандинавската митология, там има ядене и пиене и се водят сражения всяка нощ. Там са най-красивите валкирии, най-мощните питиета и най-жестоките боеве. Иначе на тях другаде ще им бъде скучно.